неща, а това съм аз. Боря се с гравитацията, нали, ако не сте разбрали. Пускам този клип заради всички дами, които карат по къси къщенца и попничета и всички ги плюят, че не могат да карат. Ето ви един клип на жена с цял екип, която също не може да кара и продължава тенденцията. Тия жени коли не се научиха да карат, пък сега и на мотори са ми се качили. Мъча се, боря се, опитвам се. Ето тук виждам, че е право задръстване. Хайде, хайде. Задминавайте ме, хайде. Хайде, оставете ме да си бедствам на спокойствие. Бутай, научи се бавно. И аз ще бутна и сега. Бахти скалата. Да, тук се правя, че те чуха какво ми каза и така. Той ячичко, какво ме гледа? Кой знае какво си вика? Ето, още един донор на пътя. Или по-скоро не може да познае кой пол съм, мъж ли съм, жена ли съм, нещо друго ли съм. Ай, направи ми място до тебе, де. Айде, де.